на Гюр ще живее, ще избирам да остана тук да живея. Не да отида в друг град, да премести семейството си, да оставя семейството си и приятелите си. Моят ток, сметката за ток ми беше 290 лева, при условие, че до сега не съм плащала сметка на 180 лева в този период. В момента цяла България се бори срещу тъй наречената политическа класа. Това означава политическата класа. Различни партии от едно и също тесто с различни маски. Това е, топката се прехвърля от нея други и който влезе в тая еднородна маса се превръща в един от тях бавно и постепенно. И какво се случва? Външни икономически интереси ни колонизират, купувайки си политическата класа. Тя тотално е изкупена. Правят се концесии, раздават се всякакви поръчки и така нататък, от които се прибират тлъсти комисионни. И това изобщо не е в изгода на нас хората. Не искаме да бъдем роби в собствената си държава. Не искаме да ходим в чужбина да работим като роби, да ни наричат белите роби, а искаме да бъдем в България. Особено младите хора искаме да заради нашите деца. Всички сме тук от недоволни от монополите. Ясно е, че ток, вода, телефони, всичко ни идва в повече и ние само за тях трябва да работим и да треперим утре каква сметка ще дойде. Не мога да разбера защо толкова често сменят електромерите. Смениха ми електромера и сметката на Бобна. От какво се страхувам? От нас и мен ме е срам от тези хора, които ето нашите дети са там. И аз се срамувам заради тях. Защото те съм сигурен, че от тях не гледат да се срамуват, като гледат 50 човека тук. И те не знаят какво искат. Защото къде са организаторите на протеста от миналата седмица? Къде са? Питам аз. Тези, които ме поканиха да дойдат тук да ги подкрепят, къде са? Оплашиха ли се? От кой ги оплашиха? Еми дайте да кажем тогава кой ги оплаши и защо. Да дойдат тук и да кажем защо изгледат хората. Вижте София, вижте Варна, вижте големите градове. А ние тук в Карагюри ще се пием в газите и водим хората в музея, да им покажем какви сме герои. Не е музея, господа. Тук, на центъра. В ток платих този мост. 120. 120. И с остатъка какво правим? Вода, телефони. Ток, водата, вода, плана, няма интереси. Това колективите се решава бюрократиката вече. Няма как да си, няма какво да си говорим. Но човека не остава малко пари, няма. Тепърва ни очакват много промени. Единственото, което е, ще очакваме тези промени да са добро за нас. Благодаря на всички, които дойдоха днес тук. Макар и малко, мисля, че имаше смисъл цялото това нещо. Продължаваме да очакваме развитие на събитията.